Знаете ли това? Име добре вкусно. Гледай го, Мажо, как се хили хидно обаче. Дай и гайката. Нали? Голям ли си герей? Да, монетите. Четвър колко ще свиквам една година. Пустай го последно на ход и айде след. И дам и другия колега и той да обясни, защото ми се струва, че с Бристол, той е работил с Бристол и почна фаща. По-бавни малко съм читал, по-къси малко. По-къси има, аз като вървя в нивата не търсят, защото ти знаеш, Мерче, къде се понисваш отгоре. Сега ти в нивата няма да търсят така, се правиш си нормално. Добре, наистина още малко може да се отдържи. Дължи малко, дължи, че Я имах ли та шапка? Чакай. Ай сега бъди ти пробвай. Това е вече колко са търсят. Те се притесняват хората за шапката. Ами че като раздадахме 1000 шапки миналата година и какво всичките некси са агенти ли станаха? Айде, пробвай. Ти 1000 повече от 20 ни даде, ни дей се прави сега. Имаш ли? А пък бъде само прашка. А пък ще викаш инструмент, кащите Соро Golden Saber, а? Буряйска смо. Трябва да работим, да. Джендак, черно зелен става от тебе. Ти не мога да работиш с тези работи. Ти мене ще ме предизвикаш. Ти не мога да носиш дете като човек. А на друго родяване горе на топлата вода на куплен, тая не откъсва. Сприсали, сприсал на сигнал, дето ти зърнка. А, така. Сприса. Това е сигнал с присъвта. Ама там още една монета излезе. Сигнала, тук нещо не го флашвам. Те ходят на базо търсене, бе. Добре, давай Nexus след това. Не, чакай се. Сигнала на лета. Гайката е чум. Сигнал съм. По-близко. Видиш, ляз ти 40 на кило, не извадиш гайката ли? Да, се. Натисни, ритни малко и по-бързи малко уйде. Ай, там. Вериги. А, така. Натисни, ритни малко, вече. Чувай. Чувай, бе. Айде, кой следващия смел човек? Чакай. Чакай да се свърши. Тук е заложено. Аз помислих, че бързо. Както искаш. Че залога е много голям. Сигнал, къси малко. Не, тя пусната на бежична слушалка. Работи ли машината? Машината работи. Може би съм прост и не му разбирам. По-долу движи. Добре, сега много добре виждаш какво сигнал. Добре, виждам се. Добре, какво е толкова сложното да хванете един сигнал? Сега, аз го носех тук долу, а ти го плачеш така. Колега, имаш нещо против? Явно трябва да имам твоето образование, че много Проблема в момента. Какво хваща с това? Мое виждане с това голяма. Чувай. Имаш нещо против аз да пробвам по моя си начин. Ясно, те не разбират, защото не са конструктори. Дай аз да пробвам. Ще ти дам. Да, разбира се, ще го пробваш. Много вкусно е. Дай. Аз ще я хвана тази монета, за разлика от тези хора. Да, благодаря. Жоре, тръгни по-далеч. Гайката е тука. Там беше. Еми, равномерно се носи антената близко до земята. Аз... По-напред малко. Ето е. Ай, Я по-бързо. отдолу обаче подхвани. По-бързичко. Да, оборот. Жара затрепери отгоре. Много често. Накъсно. Дай още по-рязко, още по-бързо. Тихо сега, много дрънка ти ви. Хваща са монетата трудно, но се хваща. Хваща се, ама който знае как се работи. Пак вие мятате детектори и тъй, че отгоре, че отдолу, че тъй. Гайката е същия горе-долу. Добре, ще увеличим още дискриминацията, ако искаш. Единия го чухме, давай другия. Добре, Мерчев, айде увеличим дискриминацията, аз да не мога да я хвана тази гайка, да видим дали ще намеря монетата. А не може да го усилиш още да се дигне сигнала. Избухай го до дупка, няма проблем. Дай на 58, дай на 58. Идеално. Добре. Ти не ставаш, вземам си шапка. Рекламно искане.
Заводил се на куцкото. Значи аз тази монета с този детектор я хващам, но слаб сигнал трябва да се кара полека. Машината не е увеличена за максимална дълбочина. Добре, дигни дълбочината. Избуха я, дигни дискриминацията да спре земята и да дрънчи здраво. Колкото можеш. Дай гайката при тия настрой. Стига сте гледали пит и бира, че са Ама оне с 50 стотинки там на 25 см дет ги турих, който ги фани. Бас! По-надясно. Там е тя гайката. Светен сигнал. Там не е гайка. Ясно, той иначе... Айде едно кръгче на стотинка. Има ли смисъл по-дълбоко да копаем? На кръст. В момента детектора е намален на минимум в момента. Да, ясно, това е намален, защото не може да се работи. Вало, тебе са и страх, и сега 52 см и... Малко това е малко В на момента е на мерчеве. минимум детектора. Може и въздушно да тествам на колко фаща 50 евроцента. Може, но това е друг тест. Ако искаш да приключим, ти да приключиш с този и да продължим. А пък и ние останахме Добре, без какво е заключен това? Фаща е, но фаща и гайка. Почваме книжните почваме. Може ли? Какво да хвани Кой е? книжните Задъж ма. пари Дай на мен, и аз му подарявам по-не този с текст. такива. Аз ще мога ли да се отворя? Аз съм го донесъл, даже и цена има. А, ти ще ме измамиш, аз не ти вярвам. На жена вяра няма. На жена вяра няма. Не знам, аз вече почвам да се разколеба, ама аз до сега карам на вървови пръчки. Тя не може да се избира. Значи, Ладно. честно казано, И хваща. фаща е, обаче ако не знаеш кой има отдолу, ще кажеш, че и това е цветно и това. Я дай на оная копка е там до тебе, Владо. Дай на копката. Не си ли съгласен, че... Не си ли съгласен? Не, аз не искам, аз не знам за какво става на въпрос. Не, аз знам за какво става на въпрос. Да отдем още дискриминацията. Ако искаш, ще увеличим още. От язовира, дето е спряла колата, тръгваш по този път черния, него нагоре. Ама не, по-високо внимах. Все едно търсиш, не се понисне. Значи ти имаш една такава... Ти гасиш машината по сигнала, вече. Volkswagen. Дай на мен, дай. Нещо му Добре, просто ви го дам и вътре пиша. 60 страници книга има. Може обаче като се лъжи шмари и гледай да му стане страпа. Обаче Така търсиш. Синя панда такава, някаква не обособена. Язовира точно в началото. Владо, трябва да дойдеш в Русе на тренировка как се работи с детектор. Къде си тръгнал? Може това гореш, нали? Съгласен, че това гореш. Може да познаеш, че това е желязо. Нали така? Аз не мога да позная. Този сигнал не мога да... Колега, аз ако търся този сигнал, ще го разуча, за да го видя какъв е. Няма да го зачита за желязо. Няма да кажа, че и цвят, ама няма и да го оставя. Ще го проверявам, ще копая А ти там. по начин на търсене променяш тук скоростта и това го отцветняваш, това го ожерезяваш. Я да извалко. Да го си. Аз ще аз движа и на двете места движа по един. Ако има достатъчно материал вече за нета. Но има, ама чуженците ще искат кой е две флашки. Има. С тази видеокамера ще има цял сериал за Discovery, поне 200 епизода. Може колега да плаща английски. Да плаща английски. На общо Или трябва да чувстване. плащам. Full HD си мерче. Няма проблем, аз ще направя доблажа. Добре, сега са те народ. Едно кебабче на дума за доблажа. Нечо кръстов е цвек, не бе. Това означава, нали, на САЩ може да се натоваря с кебабчето за доблажа страна. Нищо, кръстов е цвек. Други текстове, дека се пишат нещо. Еми не бе, те филми си два часа и то като сложиш и реклами, субтитри и кредити, не знам какво и толкова. 50 епизода. Не.
Защото ги прокията. Фаща нещо, ама защото това нещо ще има цвет. Не фаща. Не може да може да не фаща. Дай, колега. Разбира се. Пред мен се обади на тебе, защото Владо, ти нарочно правиш сега. Я дай големи отходи си прави, как нормално се ходи. Да, бе. Владо, Не, национално е ясно. Това въпрос е вървиш. Това цветно ли? Чист цвят е. Чист Нали го цвят. гледал до сега, бе, човек? Не. Чист цвят, това всеки би го копал. Подрежията с гайка веднъж за винаги, защото те си няма мъчна. Я дай отдолу. Аре, дай сега гайка. Добре. Том го отреза, дай сега някой други да бяха да вземем. Владо, мисли, какво ще правиш? Не тъй. Ще отреза, дека. Добре, той сега желязо, айде. Е, само така да дава цвет. Ама, Владо, добре. Също са понисване ще направи и тук. Ти вдигаш. Не. Не дигам, не. Долу. Ама ела, не бе, аз тук се дискриминира. Да, от едната страна го дава. Той ще пробва на другия сепаратор. То нормално. Защото като кръстон... Тенци имаш ли? Аз тъй търся за работа. Дигни дискриминацията да отрежеш желязото, да само монетата се чува. Ами тук е същата работа. Макар че и само много не го реже. В първи момент го отрязва, и после не почва да го. Значи, Хари Потър нещо... Владо, отварям в Русински университет курс за иманятство, първият ученик да се запишеш. Не е добре така. Абе, Давай аз други, това дай го му разбрах. В рапа чакай. Копае ли си или не се копае сега? Аз Копае се на общо основание. Значи аз съм търсач и съм метал сега да се копая. Ами да видим колко ербапа ще разпознаем с гайката. Колко мъка видяха в реалност колко железа се изкопаха и казаха с дел Лебе, с искам да цвят. покажа, защото това е железарка, не моя, разбираш ли? Айде, Кели го гледа онлайн. В YouTube има форма, 3%. Няма никакъв проблем. Общо места и слушам камъни. Има някоя железарка, но не е моя. Ние като кръстосва и О, не, той беше преди двата месец. са преди Разлика от същата. теб, аз имам облагане сигурно 2000 търсачи с мои машини, ти имаш 20. Владо тогава се базикаше И ги продава. като кученци. Те е пищял, ама кученцето казва, че това е желязо, извадих ми пред камерата, път дело са не можа. Добре, дай пусни и нексо след това да минем и да приключим. Разбрахме. Колко да го се помисляш, това е край. Не ме страх, аз няма го хвана с ли. Колко да се помисляш, край. Спирай, давай Аз съм сега, пък. аз съм сега, защото съм загрял. Аз се отказвам. Нека сега последен. Ние действаме Знам по... за заповедение. Не, чакай сега. Ние трябваше да почнем от цената отдолу, нагоре или отгоре надолу. А той е по средата. Добре, на цена ще го Ценово. Ниско към високо. Чакай малко. Това коя версия това? Това големия серия или маличкия серия? Версия 6! Версия 6! Стига бе! Ние това... Абе, защото... Чакай, спирай тестовете. Това е... Версия 4 и 5 ще тестваме днеска. Какво ми носиш версия 6? Добре, ще те О, сме не. версия Чакай, Влада, стига. Това не цака с версия 6, ти разбираш. Версия 4 излезнала, 5 и са 6. Добре, виж, ти пък сега. Това ми е най-новия детектор. Владо, Ти не си обявил, че ще дойдеш с него, бе, човек. не, Влада, ти се оплаши сега тук, като ще забравя. Аз очаквам версия 4 и 5, то ми идва с 6. Абсолютно драго. А колата има и 7 сигурно. Трябваше да сложа аз на маската още една буква отзад. Да сме равни, по букви и по версии. Ай, не умря материята. Изключвайте бъл. Изключвайте. Сега с те са работи. Имаш устройка, нямаш ли устройка на частота? Ма виж сега, пречат му тук. Нали 6 работеше? Колега! Горе, спри го малко. Тръгвай! Що пак те прави? Какво е версия 6? Как ги печати бърже на принтера версия? 4, 5, 6, давай. Нищо не е, ти какво за така версия? Защото в предизвикателството пише версия 4 и 5.
какво прави тук за 6? Аз не съм готов за 6. Изненада, нов детектор. Аз не съм готов за 6. Кажете да изключат. Изключено до човека, само гледат отдолу колко изключено. Това е предавател в паркове. Трябва да спрем камера. Владо, нали казвате, че тук наблизо имаше някаква военна предавателна станция, дето търгасва 8 км, какво беше? 18 ли? Свръх дълги вълни. Не. А тя вече е щупена. Не, в Украйна, това е само за такова. А тук ресторантзорато ли има? Това е за нещо летящи цели, тя това е на 18,35. Това се къде? В Украйна и тук на България на северните спорове фащат състояния на южните и на източния, западни не. При го минава и да приключваме. То за грек камерата падна батерията. Това, което има една камера, не е като него. Ама голямата ли на развитието на горе няма? Аре, няма ли версия 6 центровка? Колега, снимай, не бей! Тази версия не е за минерално. Пета. Коя тази версия? Пета ли? Кажи на всички. А пета версия? Е, готово направи човека. Да, Айде, щупи се. Стария лъв е. Щупи се. Докато ти дойде сигурно. Ама не пускам, чакай и колегата. Дай, извинявай само. Значи не е усилен, ами тук всичко пише напред-назад без дискриминация. Тая нива просто е проклета. То се Ей, Великотърновски, гледай как се фаща динар на 20 см, не мога да го коментираш. Да ти кажа, в живота си имам само един динар, само на 20 см. Фанал сте чушки, я гледай какво става Всичките ги фащам на два пръста. Първо го виждам, Да, докато не вярвам. Ще внимайте, че Владо се скри, да не изкара петицата отзад от храстите, ще видите тогава. Аз съм му подготвил 50 стотинки на 25 см е там, да видим кой ще ги хване тези пари. Много ми любопитно. Те ще се оплатят, че избягат. камерата не работи, спокойно се настроим. Няма проблем да работите. Чакайте годен, маск 5. Кажа да изключите апарати. Проблем са за апарати. Тя че почва е проклета, тук е проклета. Отидоха да се тестват на моите 50 стотинки, ама забравят, че аз ги облизах преди да ги заровя. Нямат фащане. Нямат фащане. Само те разпознават. Що издаваш тайната на Nexus детектори? Аз съм ги облизал, само аз ще ги фана. Къде се слагат тези? Що издаваш тайните сега? А пък и на герба пише Nexus там. Заобщо, къде? На ДНК 10 това. Къде е скрипто оръжие? Стана, колеги. Настрояваме се тестовете. О, това старата песен на нов глас, бе, не. Ние че настрояваме. Може да запреша... Още го настойваш, бе. Вече това е апарат, да не щупен. Зареден ли? Заредена. Само пара съм заровил. Честна пионерска. Ти ще видиш Нексуса, това спа Нексуса. Които да видим, аз ще кажа. То дека да го издиваш, бе, чакай, ще не можах да включи. Арде! Нещо. Ти ще видиш вечера нещо, което ще направи. Сега както ден си, бе, той та и кожа. води записки. Нещо до вечера. Кара ли? Още не си почнал. Чакай. Чакай. Твоето те чака назад. Елмуто те чака до вечера. Чух, че на нещо елмуто не им дали виз за Пловдив. Открит ли си иска? И зелена карта ли ходиш? Той елмуто те чака до вечера. Спокойно. С един чувал минерални камъни, надявам се. Моите очета на нещо, кой не може да прашираш. 700 лева, мога да 600. Африкани го. Аз може да спрете апаратите. Преди апаратите не може да се грундираме. Некои импулси да не мисли. Спрете апаратите! Доктори, Ако може ще спрете апаратите да продължаваме. докато ние фаниш, няма се откажеш, нали? Добре, продължавайте, вие след малко пак ще се включи. Минах един тест, давай сега.